ще ви покажа 3 или 4, не си спомням, тайни игри на Free. Така. Едната е ето тук. Когато дойдете тук, ще ви помигне една иконка. Натискате и правите някакви неща. Когато сте пуснали десния бутон, левия, обърках се. Когато натиснете левия бутон, просто рисувате. Когато го пуснете, пускате такива неща. Това беше едната. Така, втората. Ето тук ще ви излезе беличко. Натискате го. Play. Така, тук си строите нещо, правите си нещо, тралала, натискате play и това нещо се спуска. И така можете да си правите разни неща. Това какво е? Някакви... ще го разучавам. Така. Следващата игра е... ето тук. Има някакви неща. То не е точно игра. Тук има някакво число и плюсче. Не разбрах точно за какво е. Ще го разучавам и него. Това беше втората игра. Третата. И май това са всички. Това беше от мен. Ще намирам още такива игри. Чао!